Един от най-предпочитаните хотели в Одрин, Рустем Паша Керван-Сарай хотел. Хайде да видиме хотела и паркинг имат ли? Ето един от най-важните детайли. Имат паркинг, който е много хубаво. Къде? Баш в центъра. Сега е време да видим закуската. Самия хотел мирише на история. Строена 16 век, благодарение на Мимар Синан архитекта. Значи по-стара сграда от Селимия джамието. Като идвате, тук много усмихнат персонал, имат приятели. Резервацията, букинг може да направите. Ето закуската, много богат избор. Има хотела, момента е пълно. А сега е време да направя една плана чинията. Скромна чиния, много обичам аз ето това. Кремвришите. Хайде, време за закуска. Много ми е важен детай сирането и маслините. Келичано. Да пробвам. И маслините. Това много ми е важно. След закуската вече да видим две стаи. Стаята на Мимар Синан архитекта ще видим 222 приятели. Препоръчвам ви хем да гостувате, сега да видим стаята. Една страхотна гледка и наистина история. Ето стаята на Мимар Синан архитекта. Един от най-предпочитаните хотели, наистина. Висок таван, историята се усеща. Има и климатик, който е много важно. Сега ще видим още една стая, по-голяма, ама преди това да видим банята. Всичките детайли усеща се историята. Хайде, по-голяма стая. Още една стая, по-голяма, точно Рустем Паша стаята влизаме. Значи тая стая има точно за атласчето, за денечето, децата спят тук и спалнията. Ето, матраците са хубави и приятни, висок таван. Хайде пинем по едно турско кафенце, точно до басейнчето. Ето страхотната гледка, време за турско кафе. За мен и за нас българите е много важно кафенцето. Аз обичам американо и моя приятел Озан. Той също е архитект и той много обича турско кафе по османско така, с златно да ти е сладко. Имаш и локум. Машалла, яш кочум, яш. За мен е много важно кафенцето. Рустем Паша, Керван-Сарай хотела гледахме. Даже Озан има гости от Япония. Те ще идват и те ще гостуват тук. Един от най-предпочитаните хотели, приятели в Одрин. Заповядайте и вие да гостувате тук. Стаите са уникални, локума приятно, кафенцето да ни е сладко.